критично положение, който изготвиха бюджет, който беше последната капка на чашата на нашето търпение. Искаме ли да има такива бюджети? До кога ще търпим хора с прякори да определят бъдещето на нашата страна? До кога? Няма да търпим точно така! Всички свободни хора, които сме дошли днес, искаме да изразим своята позиция, нашето несъгласие с този режим. Нали така?